Днес по Шлагер радио и телевизия Делта ви представям най-красивия глас в съвременния български рок, вокалистът на култовата рок група БТР Атанас Пенев. Иначе казвам Наско от БТР. Наско от БТР, да. Здравей, добре дошъл в Русе. Снощи каза по време на концерта, че Русе става все по-красив. Абсолютно. И по-красив. Би ли се преместил да живееш тук при нас? Ако зависеше от това къде да избирам просто да живея, нали, не да работя, а да живея, може би Русе щеше да е в първата тройка. Окей. Okay. Ние бяхме четвърти град в класацията преди години, но нещата позападнаха с времето. Харесва ми, че наистина много се направи да стане градът по-красив, да бъдат възвърнати старите сгради, малкия Париж, т.е. да се върне тази бляскавост на архитектурата, самия парк тук. Парк. Това ни е най-ценното, да. Архитектурата. Да, много е красиво. Самия факт, че на Дунава града е също... Има така перспективи. Има перспективи, да, за развитие. Румъния, Букурещ е наблизо, винаги имаш къде да отидеш, или за разнообразие. Така че, според мен, сте късметли. Така е. Вече 20 години не спирате да радвате своите фенове, включително и мен. На какво се дължи това творческо дълголетие, както казва клишето, от толкова много групи на новото време, като че ли вие останахте в пълен и първоначален състав? Изключвам D2, защото те си смениха вокалиста в времето. А и те доста по-късно се появиха, наистина. Да. Ами всъщност, ако трябва да сме коректни, 23-та година караме заедно. Много малко смени са правени в групата. Всъщност от 17 години или 18 вече мога да го сметна, сме въобщето в този състав. Рецепта според мен за всяка група, както и за всяко семейство, рецептата е различна, но винаги казвам това, че нас ни държи любовта към музиката, което е... Това е много силно оръжие. Много важно, да. И когато става дума за музиката, за група БТР, всеки един от нас прави компромис, ако се наложи. Да. Аз това ще те питам. Българинът много трудно работи в екип. Той е индивидуалист. Да. В една група има различни характери. И това е хубаво. Най-вероятно трябва да се правят компромиси. Винаги. Има ли спорове? Разбира се. Как да няма спорове? За 23 години в едно семейство има спорове, а камо ли в едно семейство от 4-5. Така че има спорове, разбира се, но пак казвам, когато кой е водещия характер? Няма водещ характер. Няма. Не, при нас се взима много демократично решение и всеки консенсус привнася от себе си. Примерно един може да даде идеята, другия да доразвие, третия да поеме пък и да каже да, ама нали, ако примерно поеме по още един път, такъв малко по-различен ще стане това. И накрая трябва да се вземе решение. Uh-huh. И то се постига, нали, с гласуване. Кажи ми, моля те, кой запали от теб любовта към музиката, към рока? Кой те откри за голямата сцена? Uh-huh. Как започна всичко? И, честно казано, не знам как... кой ме е запалил по рока, но някакси така се случи. Аз продължавам да живея на Редута в София, но Редута, когато аз бях малък, беше само от къщи с един хубав парк. Нали, доколкото си спомням, ти си съученик с Асен Блатечки. Това е в по-късните ми години. Да. Като по-малък се събирахме голяма тумба. И по-малки от мене, и по-големи от мене. И винаги имаше касетофон, който се носеше на батерии. И се слушаше музиката, която тогава всички, нали, тези поколения слушаха. Това бяха и Deep Purple, и Judas вече излизаха, когато ние станахме тинейджери. Accept, Iron Maiden, нали, чисто рок изпълнители. Някъде прочетох, че Beatles и Queen са ти Beatles любими беше първата, групи, да. Първата ми група, първата ми плоча, след това втората плоча беше Queen, така че аз съм тръгнал от А и Б-то, нали, uh-huh. на рок музиката.
Аз много обичам джаз-рок. Не знам, Тото слушаш ли? Разбира се. Тото ми е една от любимите групи. Да. Но така започна. И постепенно така се случи, че почнах с една група, после преминах към друга група, към трета група и си... И се установи в БТР. Да. А, ти беше треньор, ако се не лъжа, в последното издание на Гласът да, на България. Да. Виждаш ли смисъл в тези музикални формати? Не стават ли излъгани надеждите на младите хора? Защото пазара в една България е твърде малък и няма място за толкова звезди под небето. Ами, значи, първо, нека да го кажем така, звезди е силно казано в една такава малка държава като нашата, освен ако някой не иска да си припише нещо повече, отколкото е. Специално за форматите и да, и не. Тоест, и да, има смисъл, и не е добре. Защо го казвам това? Защото от една страна се дава сцена и се дава популярност на тези млади изпълнители, които никой не ги познава преди тези формати. И не е хубаво, защото след това никой нищо не прави за тях, дори и за победителите. Като казвам нищо, не искам да омаловажавам това, което правят продуцентите. Ето, примерно, една Саня, която трябва да с победителите, пък в другия формат, трябва да издаде албуми и да въобще да се грижи за победителя, така че да той наистина да стане известен и да издаде музика все пак, а не да бъде само известен. И според мен не е достатъчно, даже много недостатъчно е. От трета страна, тези млади хора, които им е даден шанса да се появат, стават наистина известни, не с това, което са създали или са изпяли, а по-скоро защото са известни. Изведнъж решават, че нали, света е в краката им. Да, то замайването при някои хора идва бързо. Да, и повечето хора даже идва бързо. И... Да, не правят, най-доброто. Правят много неправилни да. Неща след това и казват, нали, ма защо нали, не се получи, защо аз не продължавам след една година, да речеме. Какво стана, нали? Аз нали бях звезда. Ами, звезда се трябва бавно, постепенно, търпение, с много дълго... И упоритост. И упоритост, да. Да. А ти не си типичния рок-музикант. Повече от 10 години си с оперната певица Ивана, вече 20, повече от 20-23 години с БТР. Консервативен човек ли си? По-скоро, да. Не съм... Как да кажа? Не съм... Всъщност съм авантюрист, но не до такава степен, че нали, да се хвърлям наляво, надясно или нещо, кой знае какво да правя. Просто се старая да не правя глупости. Ако това ме отличава от нормалния рокаджи, значи нали, аз съм по-добрия рокаджи. Защото наистина е хубаво човек да не прави много глупости. Естествено, младостта си, като всички останали. И аз съм имал своите периоди, но предпочитам да се концентрирам върху това, което правим, върху музиката, върху семейството. То може би това идва от зодията ти, прочетох, че си зодия риби, също, моята дъщеричка е рибка и знам, че сте страхотни хора, някак си живеете в свой свят и малко трудно допускате възможно, хората. Възможно, да, знам, но приятелите също са ми много ценни. Да. Имам приятели, които са от ученическите години, от казармата. Това са ми много, много да. Близки приятели. Ще да те питам какво цениш у хората, като доброто. Заговори за приятелите. Доброто. Винаги. Подхождам по този начин, дори и към нови хора. Оставям ги да покажат доброто в себе си. А в какво вярваш? Вярваш ли в Бог? Не бих казал. Аз като повечето българи съм така... православен атеист. Да. Нека така закърмен да с атеизма. Да. Ами... Дълга е тази тема, но общо ето повечето българи сме така. През вековете сме имали много. А то е опора. Както и да е. Съгласен съм. Абсолютно вярата в нещо, което е свише, наистина е много хубаво нещо. Някъде прочетох, че пушиш по 2 кутии цигари на ден. Не знам валидно ли е още,
Но как оцелява гласа ти? Човек трябва да има пороци. При този порок. При мен това е порок. А искал ли си да ги отказваш? Явно недостатъчно. Да. Така че, да, това ми е... Трябва хигиена на гласа. Какво значи хигиена на гласа, нали, при човек, който пуши две кутии на ден? Хубаво е да се наспива човек. Аз май не си ти попречих да се наспиш с това интервю. Хубаво е човек да се грижи, да не говори много, когато чувства, че, нали, има проблеми с гласа и уморен, нали, и така нататък. Кои са кумирите ти на рок сцената? Между впрочем, споделих още преди да започнем да говорим официално, че те гледах в Банско на един концерт заедно с Фиш пя там от Мерилиан и беше страхотно. С Джон Лоутън пееш. Глен Хюс съм пял. С Глен Хюс, също на една сцена. Какво е да се докоснеш от тези хора? О, страхотно чувство е, когато видиш наистина своите кумири и имаш възможност да си поговориш с тях. Нали, на концерта ясно е, кефиш се музиката, нали, всичко това, преживяването от самия лайф. Но ако имаш възможност, както ние сме имали неведнъж, да се видиш с тези хора след концерт или преди концерт, перфектно е чувството. Наистина, много хубави спомени имам от... Аз казвам така, колкото е по-голяма звезда един музикант, певец, както и да го наречем, толкова по-готин човек. И за мен е най-яркият пример беше Ролин Джеймс Дио, Бог да го прости, да, който... Просто аз такъв човек си няма да срещна повече. От колегите си, предвид, нали, световните певци. Страхотно внимание към всеки един човек, особено когато разбра, нали, че сме колеги. И аз казах, нали, да може ли... А те много те харесват, много ти се радват. Спомням си, Фиш, как ти се радваше на сцената. Да, ние си общуваме, нали, и е много приятно, когато... Нали, до себе си имаш друг певец, нали, с който можеш нещо да направите заедно, нали, един през друг. И ние трябва да се забавляваме на сцената. Така. И като че ли по някакъв начин и аз съм им предал от моето удоволствие да пея на сцена, както те на мен са ми предали тяхното удоволствие. Това е нещо като зараза. Да, със сигурност. Да. Нека сега за слушателите на Шлагер Радио да чуем една любима ваша песен — Цвете от луната. Предлагам, а по телевизия Делта продължаваме да си говорим. Имаш оперна певица под ръка и аз се чудя защо до сега не сте направили дует като този на Фреди и Монсерат Кабае. Ами защото ако беше толкова лесно, всички щяха да правят такова нещо. Факта, че ние не сме се отказали още от тази идея, но песен като Барселона се пише веднъж на 1000 години. Дано и ние да влеземе в тия 1000 години с, нали, някоя хубава песен. Поне може да пробвате един кавър. Кавър е лесна работа. Там е не е предизвикателство достатъчно. Да. Дъщеря ти Мартина беше абитуриентка миналата година. Да. Тя защо ли се насочи към музиката? Избра да стане актриса? Това си е най-на работа. По никакъв начин никога не съм е натискал да се занимава с това, което аз се занимавам. Напротив, за мен е най... Ето, примерно, както е било с моите родители. Двамата моите родители са физици, завършили физика. Единият беше метеоролог и хидролог, другият баща ми беше атомен физик. Да. Не си от музикално семейство. Да. Да. Така че ако аз трябваше да ги слушам пък тях, аз щях да съм нещо друго. А те не искаха ли за теб някаква по-сериозна професия? Не са възприемали несериозно моята професия. Аз не искам да я подценявам, но знам какво съветват родителите обикновено. Да, те ме съветваха, разбира се. Ходи, запиши се, нали, това не ти пречи, пей си, но, нали, отиди и завърши едно висше образование. Аз пък наистина много въобще не исках да хода. Исках да се занимавам с музика. Не исках времето ми да бъде взимано от музиката, за да мога, нали, да завърша някакво висше образование, каквото и да било. Просто нямах никакво желание. Много обичах това. Не си искал да правиш компромиси със себе си.
Така е и слава Богу, че така реших, както и дъщеря ми, която пък нали каза, аз искам да съм актриса, аз също, разбира се, като един съвестен родител и каза, ходи, моля ти се, кандидатствай в нещо друго. Тя отиде кандидатства в философия, приеха, но искаше да... Разбирате ли се с нея? Знам, че не живеете заедно. Разбираме се. Добър баща ли си? Това е трудно определение, трябва не да я питаш. Снощи направо ме оцелихте в сърцето още с първата песен, пак ще се прегърнем на ФСБ, любима моя група от ученическите години до ден днешен. И изобщо този проект, този албум Дежавю е страхотен, защото се възраждат едни много красиви български песни, които някакси са позабравени, т.е. те не се знаят от младите. И особено там има едно парче, както казват хората, на Оксел Ахмедов, група Фоно Експрес. На Рапя всяка година си го пеем, един мой приятел, архитект, го свири на китарата. То не е много известно. Как се сетихте за това парче? Ами, в интерес на истината, наистина нашата идея беше точно това, което и ти каза, да представим на младите хора с един малко по-съвремен и малко по-рок прочит стари песни. Някои от тях добре забравени. И да. В началото на селекцията имаше над 30 парчета. Всеки един от нас избираше нали, свои 10, да речеме, любими песни. Като се оказа, че трябва много бързо да не пишеме в тези 10 щурците, защото при щурците всичките песни са ни любими. Така е. И там много, много трудно успяхме да пресееме само 3. Да се направи селекция. Да, но... Съвсем наскоро си теглихме, слушахме по-скоро вкъщи щурците и Диана Експрес имат много стари парчета, които са забравени, а са много красиви. Страхотни са. Дали не може да има продължение този ваш проект? Оказва се, че ни отне повече време, отколкото мислихме. Много е трудно да направиш такива велики песни и в същото време нали, не само да не ги развалиш, но и да ги направиш, не казвам по-хубави в никакъв случай, защото това е, според мен е невъзможно, да ги направиш достатъчно различни и не по-малко. Да, нали, да. Предизвикателство си е това. Предизвикателство и ни отне повече време, отколкото очаквахме. За сега нямате нещо предвид за продължение. А рокъджиите обикновено са с бунтарски дух. При теб как е? Продължаваме да сме така. Срещу какво се бунтуваш? Срещу всичко, което не е хубаво. Днес ли? Да, днес. И срещу това, най-вече срещу това, което се бунтувахме още преди да издадем БТР-97. Срещу неправдата в живота в България. Ние останахме тогава в България. Имахме възможност да останем в Франция, в Германия. Но не останахме, защото решихме, че ние трябва да се бориме. Ние да бъдем едни от тези, които с музиката си ще направят музикален... ще помогнат да се създаде нормален музикален живот в България. Доколко сме успяли, не знам, но продължаваме да се борим срещу това, т.е. за това в България да се живее по-хубаво. В България да не... Дано да доживеем до този момент. Все още сме... Оптимисти? По-малки сме, но сме оптимисти. И се надявам наистина България да стане едно хубаво место за живеене, защото като страна ние сме една от най-хубавите. Приказна природа. Така като държава сме на обратния полюс. Ако може да се... Ако може държавата да не стане майка, да не е мащеха, както е в момента. Но това зависи от хората. Най-вече. Mm-hmm. Не е само да мрънкаме да, и да ревеме, да. А всеки трябва да направи нещо малко, но да помогне. Както казва Че Гевара, аз не освобождавам никого, всеки сам се освобождава. Мисля, че всеки от нас трябва да се освободи вътрешно и да потърси, да потърси това, което иска. Ако един човек реши, че може да помогне на някой, да помогне на непознат, на познат, на приятел, той ще го направи. И последен въпрос. Има ли шанс някога пак да отрежеш косата си? Не, че не харесвам този стайлинг. Питам, за един рокъджия косата е нещо много важно. Ами, честно казано, не планирам такива неща. Факта, че се чувствах доста странно, докато бях с по-къса коса. И сега съм си пак аз. Така че едва ли. Благодаря ти, че беше себе си в този разговор и до нови срещи.